Е, сега тук врати, виждаш таймер. Трябва да го гледаш. Кота къща. Направим нещо. Нещо тъй като. Е така. Да, така отблизо насам. Да се вижда. Аз съм един така едно бастунче. Да иде, т.е. ще го дарне център. Вика, не си дави патерица, беше. Дай си патерицата. Той кой ще прави? Има, вика. И тя има се подиграва. Свирих.